Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моите хамстери, както сте разбрали от заглавието. Понеже от отдавна не сте виждали тези сладки гризачи. Всички спокойно. Единия просто е ето тук. Беше се заровил. Но да. Ето и ягодка, както се спомняте. Какво прави тя и тя не знае. Добре, както и да. Елай тук. Елай тук. Вижте колко е пораснала съдурка. Много е добричка. Тя само е ближе, наистина. И в момента го прави. Наистина не ме ръва. Тоест не ме да ближаме. Много е зелайка. Те не ме хапа. Никога не са ме хапали. Много са зелайки. Да видим лютинката ми, сладурче. Ела тук. Той е доста пораснал. Ей, ти къде? Чакай. Опс. Опс. Излега ми. Пак. Стига вече. Ще се отворя клетката, че само бягам. Ето го, ти сладурути. Много е сладък. Опс. Вижте колко е пораснал и той. Тя само се катери. Много са сладки. Като ми ярат, пак ще ми купат хамстери, като ми умрат хамстерите, но... Как падат. Само да го доближа до решетката и той започва да я ръфа. А ягодка само се катери. О, майка! Колко ме вижда, колко ме гаделичка така. И чуйте, покажи се на камерата, покажи се. Махнах му колелото, защото малко да си починам, защото тая накрая ще стане, да не казвам. Толкова е мускулеста, само се катери, само се движи на колелото. Просто, да. Опс, чакайте да го сложа. Аз им давам от един път ето тези витамини. Дава се на едно на хамстер. Сега не си яде. Иска да бяга. Както виждате. Сега иска да се върне, мисля. Оп, е тук не бягай. Както и да е. Ето по едно на хамстер. Взимайте си го. Хайде де. Сега не му обръщат внимание, играйкът си. Добре. И не мога да го сложим. По-скоро, да, ето така. Оцелих от с витамина, но той сега започна да го хапва. Ето. А ягодка, след малко, ако иска да стане летец. Летящ катерица. Само да ближиш вече на гаделичка. Хубаво е да слагате памук, особено като е временно. Някой хамстер. Не забравя няха имат бебета. Обаче и умряха, за жалост. Но пак ще родат. Аз пък умрях. Какво говоря? За предишните ми бебета говорих. За тези аз си ги продадох. Съжалявам, че не ви казах. Просто няма възможност. Как ме гаделичка ще... Ръфайте си клетката и си катери. Един път ето тук се качват, вижте, че... А тук гледайте колко са изгризали клетката, ако виждате. Бяло е. А тук вижте, примерно. Тук. И тук. Да. Вау. Тук, вижте, пано е дори черно от тези. Вижте. Ох! Гледайте къде са качели, майка. И падна. Както винаги. Сладурчета. Оп! Много личих.
Искаш ли да си по-разходиш малко? Вижте как гледа. Няма да си по-разходиш, искаш ли? Ето така. О! Майко, как се метна? Айде, тя ще каталите се, малко ще разходим, но ти после тебе. Освен ако не ми избягаш. Да. Добре. Само да намеря. Ето тук. Може би ще го разходкаме. Поне тук няма да ми избяга. Няма да скочи. Той има малко ногтички и така. Много свежно ходи. Но. Вижте. Ще го преместя на дивана. Мисля, че по-добре за него. Ето тук. Ох, много е светло. По тук ще му изкарат очите. И просто на земята, ама ще го гледам повече. Ще видим. Ти искаш гледката, мисля. Така ми струва на мен. Ох. Така не може. Добре, айде. То се знае, че искаш да се върнеш. Една секунда да отворя клетката. А сега ще разходим ягодка. А не, тук не. Няма да ти се губа, един път ми излезе. Затова ето тук съм залепила, ако виждате. Виждате ли се разводих съм, защото тук излизаше. Не. Меко. Не ми бягай. Ами, още за това беше видеото. Да ви покажа хамстерите, понеже от отдавна не сте ги виждали. Но да. И да, така. Кажем. Ще ми купуват пролета куче и затова ще... немска овчарка и затова ще ви го покажа. Обаче пролета... Ай, маничи. Седочи. Ой, какво си лойдичко. Ще го сложа малко на крака ми, за да отворя клетката и да го прибера и да ви кажа чао, приятели. Но няма да бъде само това видео, понеже после отиваме да погледам, понеже баба ще ми даде 20 лева и мисля, че днес ще отидем до Хитбленд. Хем, че е така бъде просто нищо. Само мисля, че по-добре нещо какво е слънчево. Не се вижда много добре, но нищо. И да, за това много се вълнувам и да можем да отидем. Ако не, ще отидем утре или друг ден. Но сега мисля, че е доста слънчево, може да отидем. Хем, че е зима. Но да. Съжалявам, че ако чувате този звук. Дори не виждате. Но да. Забравяйте. И мисля, че днес ще отида до Хитбленд, но този път ще снимам видео, когато хода, но не съм сигурна дали ще днес или утре. Така че ще видя и за 20 лева ще си взема това, където ви показах на другия клип, вчерашния, където съм ви показала. И дори пък петък ще си взема явно нещо друго, понеже тези вече ще ги взимам. Не знам какво. Може да ми пишете в коментарите какво гордо или пък аз ще ви дам вайбъра си. Дори мога да ви го кажа сега, както ми е на канала ми Бети Шалия. И снимката ми беше, на какво ми беше? Не ловица, не такова, забравих му името, Гепард, да, Гепард ми беше. Нещо такова, някакво лепард ли беше, гепард, нещо такова. И да, който иска може да ми пише. И да ми праща примерно снимки каква или да ми пише в коментарите, сами едно. О, това и иска да подслушва. Да. Чао, приятели!